Аз супер доволен съм от децата, играх с много голямо желание и голям интенситет. Впечатляващо спокойствие за първи матч на финалите и изобщо не толкова приятелската атмосфера, в която играеха. За тях това е абсолютно прецедент и първа възможност да се изявят пред такава публика. И смятам, че те се справиха страхотно. Разбира се, когато играеш срещу домакина е много по-трудно и е по-специален матч. Така че за нас турнира започва днес и се надявам, че ще се представим достойно и ще надграждаме всеки следващ матч нагоре. Играем с ЦСК, отбор, който сме побеждавали няколко пъти през сезона, но се надявам, че децата ще покажат фокус и концентрация и въпреки сгъстения график ще се опитваме всеки матч да играем все по-добре и по-добре. Първа победа на финали за Eagles. Не просто се класирахме, а вече имаме победа. И както казахме с тренера, ходиме само нагоре. Много е важно да отиваме само нагоре. Окей, следваме графика. Давай, хайде! Едно, две, три, Матчът много ми хареса, беше много яко. Като цяло се забавлявах много. Не ме интересува, че не вкарах нищо, но се борих много. Добре, айде. Ти бе да хапваш. Как мина матча? Как мина матча? Добре. Победихте? Да. Сега, какво ще правите? Ами сега отиваме да скъпем и имаме обяд и след това ще пробвам да спа. И после? Ли от близък кадър? Его зумни и супер. Той обича да ги казва. Да, аз обичам. Спали бе? Спали? Да. Какво е? 5 минути зрението и Давид, защото играха Brawl Stars на телефона ми и не... Това го къти. Това няма да го къти. Здравейте! Ние сме тук в Русе и ние сме Eagles. Ето това е Ноа и ние днес ще ви представим какво сме правили. Днес първият ни матч мина страхотно. Играхме с ЦСК и ги бихме. Но не е само това. Играхме страхотно според нашия тренер. Страхотен тренер. И срещу нашите... Страхотни са отборници! Да, страхотни са отборници. Според мен да, играхме много добре. Така... Ти доволен ли си от себе си? Да, много съм доволен. Какво си направил специално? Борих се. Браво, така се прави. Сега ще играем с Миньор бе. С Миньор. И този най-добрият ни гард ще трябва да гардва номер 7. Един от най-добрите им в тяхния отбор. Да се похваля, аз съм бака плана за пазенето му.
приятно е, но ние не сме дошли тук, за да мислим за какво е станало преди това. Забравяме този матч и имаме да играем още 4 матча. И аз искам да видя, че вие 4 матча сега ще се съберете и ще ги играете като хората. Виждам, че никой не ми реве като госпожица, което ми е най-важното. Окей? Играхме мъжки матч, играхме голям матч, накрая ни надиграх. Приемаме загубата и продължаваме напред. Ясно ли? Да! Дайте ръце тук. Браво! Поздравете родителите. 1, 2, 3 и гол!